Здравейте, приятели! Сряда и вие сте с поредния епизод на канала ни в YouTube Кралят на игрите. В днешния епизод ще поговорим малко за матча от снощи в Разград. Лудогорец загуби с 1-2 от Динамо Загреб и драстично намали шансовете си за продължаване в плейофния кръг в Шампионска лига. Ще кажем няколко думи и за матчовете, които предстоят на Левски и ЦСКА в турнира за Лигата на конференциите, трети квалификационен кръг и там. Така че започваме направо с темите. Благодаря преди това, разбира се, на новите абонати на канала ни. Напомням на тях, както и на всички стари абонати, които следят видеята ми, че може да предлагате в коментарите под видеята всякакви теми, въпроси към мен, всичко по което искате да коментираме, да коментирам от света на футбол или да чуете моето мнение. Иначе вчера наистина 10-минутният нокдаун, в който изпадна Лудогорец в началото на матча, повлия страшно много и според мен, без да искам да звуча крайен песимист, ще окаже някакво влияние и Лудогорец няма да успее да преодолее този пасив, който за жалост допусна в първите 10 минути на първия матч вчера. Иначе добра подкрепа от трибуните, стадион в Разград беше пълен, наистина страхотна атмосфера. Надъха футболистите, според мен, до крайен предел. Самия Лудогорец от 10-та минута натам изигра. Даже всъщност, ако трябва да сме съвсем коректни и честни, Лудогорец имаше един слаб период. Той беше в отрязъка 3-4 до към 10-та минута. След това Лудогорец взе топката, натика Динамо много в неговата половина и реално Динамо Загреб имаше едно много чисто положение. То беше към 70 и някоята минута, когато един от младите им футболисти стреля над вратата. Това беше всичко друго. Беше положение пред вратата на гостите, включително гради, намеси на вратаря, топки, които минаваха сантиметри от градата и така нататък. Голям длъжник на отбора вчера. Първо започваме вратаря Серджио Пат, който носи абсолютно пряка вина и за двата гола, които допусна. Изключително слаби намеси. В един момент беше сменен. Не знам сега, аз винаги съм мразил футболисти, които когато допуснат грешки, след това се правят на контузени и така нататък. Симон Слуга, когато влезе, доста по-сигурен, доста по-стабилен, беше някакси с доста по-сериозно самочувствие. Игра пък да видим, може Серджио Пат наистина да е получил контузия. Вердони Пластун вчера също за мен изневериха много на тима на Лудогорец, ако трябва да правим някакви индивидуални оценки. Тони Недялков категорично го добавям в тази листа. Изключително слаб матч, пореден за капитана на Лудогорец. Явно след контузията този футболист просто не може да намери себе си. Единственият, който трябва да отличим от защита, който се справи на ниво, беше Сисиньо, който влизаше навътре да им покрива грешките и да им помага. Включваше се в атака, отнемаше топки, центрираше. Ако не се лъжа, веднъж излезе и той на така отясно на добра стрелкова позиция, потърси пас, ако не се лъжа, место да стреля. И там дойде един от пропуските на Сотиро, ако не ме лъже памета, точно Сисиньо беше човек, който пусна паса. В халфта линия ми харесаха двамата, поне на мен двамата футболисти, които играха чисто нова двойка. Иван Йорданов беше момчето, което очколата на Лудогорец се включи и трябва да кажем, че с доста добро настроение и самочувствие. За мен той беше най-добър от българските футболисти на Лудогорец, защото след малко искам да спомена още веднъж нещо по тази тема за българските и чуждестранните футболисти. Иначе на новия футболист Петровски също добре се включи. Личи си, че е така опитен играч, личи си, че играе с самочувствие, има футболна мисъл, има футболно самочувствие, има футболно настроение в играта му. Ще му трябва време да се адаптира, може би, към Лудогореца и постепенно да влезе в ритъма на Лудогорец, начин по който играе отбора от Разград. В атака Сотирио за мен изневери много сериозно, тъй като, ако трябва да сме честни, говорихме миналата седмица за това, че българските отбори не трябва да подценяват никой съперник. В този ред на мисли и такива матчове се печелят, когато си вкараш подобен тип положение. Сотирио вчера изпусна, за мен е лично да вкара хетрик. Ако гледаме всичките му положения, плюс градата, която цели с глава и така нататък, Сотирио вчера трябваше да има хетрик на сметката. Вместо това беше сменен и не вкара нито един гол. Матчът тотално не му вървеше. За съжаление, явно има и такива матчове за нападателите, но пак ще кажа, в толкова важен матч, точно централните нападател и голмайстор да изневери, е много, много неприятно и може би отгоре ще направи добре наистина, ако вземе просто парите на Сотирио. Човек, който вече и на години и започна да залага на младите футболисти, по-младите футболисти, които има в атака, Тисера, аржентинеца, и Тяго, който вчера влезе в игра, Игор Тяго, нападател, доста здрав, доста мощен. Според мен вчера
почти не успя да се прояви. В едно положение успя да отправи опасен удар, който мина страни от вратата на Динамо Загреб. Там ако беше оцелил вратата, това щеше да е изравнителен гол. Слабо включване на Кирил Десподов, изключително слабо включване, да говорим, че си изкара жълт картон. Каули беше сменен на почивката, много любопитно защо, дали нещо не се е почувствал добре, дали някакво тактическо решение. И трябва за жалост да кажем отново, че Доминик Янков беше изключително под нивото си, изключително слаб матч на Доминик Янков за пореден път. Просто това момче не отлепя, той почти нямаше право на отиграване вчера в цяло второ по време, в което игра. Знам, че феновете на Лудогорец много си го харесват и си го обичат и така нататък, защото си е техен юнош от школата на Лудогорец и така нататък, но вече години наред, сезони наред му се дава шанс на това момче и наистина той не отлепя. Значи той не само, че не отлепя, ами за мен той в някакъв момент сваля и нивото. В националния отбор много слаби мачове, в Лудогорец последните година, година и нещо, той почти няма силен мач, който да сме го запомнили с някакви качествени отигравания. Имаше един-два добри мача през миналата есен, спомням си в мача за Суперкупата, че не игра се мощно, даже майче вкара единия от головете тогава, но като цяло изключително слаб и посредствен мач за Доминик Янков вчера. От другите трябва да отличим за задължително голмайстора Тек Петей, който докато беше на терена просто тормозеше непрестанно, изключителен звяр физически е Тек Петей. Стреляше от всякъде, пробиваше през някакви футболисти, надбягваше се, печелеше топката, хвърляше се на шпагати. За мен Чакър му показа изключително незаслужен жълт картон през второто полувреме. Картон, който вади Бърн Тек Петей от реванша в Загреб, което според мен също е голям удар по така, целите и амбициите на Шимунджи Лудогорец в Шампионска лига. Но като цяло, вчера матча, може би и реалният резултат беше равен, защото Лудогорец наистина, въпреки слабите минути и двата гола, които допусна в рамките на 4-5 минути, даже 3-4 минути, нещо такова, оттам натам Лудогорец настъпи гъста и буквално затвори Динамо Загреб, пропусна страшно много положение. Имаше някои спорни съдийски отсъждания. За мен Чакър категорично вчера не свири в полза на Лудогорец, но не свири 50 на 50. На някои пъти подпря играчите на Динамо, пусна да играят много грубо, когато Лудогорец пък стъпиха малко по-здраво, веднага ги нашари с картон. Имаше картон за Вердон за разправия, при която пък футболиста на Динамо Загреб не получи. При това Антон Недялков получи забележка в ситуация, в която пък десния бек на Динамо Загреб се опита да го провокира, така че тези ситуации са такива тънички, които обаче оказват влияние. Ето в случая, не казвам, разбира се, че има някаква конспирация защото българските отбори, но Тек Петей с този жълт картон, който за мен не трябваше да е жълт картон, пропуска реванша. Тек Петей е изключително важен, очевидно към момента футболист за Лудогорец. Изпуснах, че Ирик Джонатан се стара много, но негов удар почти изравни резултата, оцелвайки градата и ръцете на вратаря в началото на второто полувреме, но просто отново не успя да стигне до гол, отново не му се получиха някои неща. Така ли имаше чисто положение през първото полувреме, с което също можеше да изравни резултата и така нататък и така нататък. Това е общо взето за матча вчера. Повечето от вас са го гледали, сигурно имат някакво по-различно мнение, което е абсолютно нормално. Аз ви казвам просто моето мнение и това как аз видях матча. Лудогорец изигра много силни 80 минути след 10-та минута натам. Почти не допусна грешки, но в реванша тези положения, ако ги има въобще, ще трябва да бъдат абсолютно задължително използвани, за да се вкарат нужните голове. Напомняме, че няма голове на чущ терен, така че и победа, да речем, с 1-0 върши работа на Лудогорец, стига да успеят българските шампиони да я постигнат. И в заключение за реванша, според мен Лудогорец трябва да продължи да играе по начина, по който игра. Видяхме вчера, че това е стила на Лудогорец. Просто този отбор не може да играе защитно, не може да играе на контратака. През годините треньорите, които опитваха да наложат такъв стил на Лудогорец, почти нямаха никакви успехи нито в Европа, нито на домашната сцена, така че Лудогорец да играе на контратака към момента ми се струва почти абсурдно, да не кажа направо невъзможно. Друго какво да добавим за матча вчера, исках да ви отворя една тема, която спориме с някой от вас в коментарите под видеата, но и вчера според мен категорично се видя, че българските футболисти просто издишат в сравнение с чуждестранците. В чуждестраните е за пореден матч на Лудогорец специално, защото там има така и доста българи, и доста качествени чужденци. Може да направим съпоставката. Българите вчера отново бяха най-слабите на терена за Лудогорец. Изключвам, пак ще кажа, младото момче Иван Йорданов, за който този матч беше не само така дебютен като титуляр и в толкова важен двубой, но и
сравнително приличен, поне по моите скромни стандарти. Вярно, неговата позиция така е на дефанзивен халф, малко по-скрит, малко по-голям черноработник, но момчето тича, отнемаше топки, опитваше да влиза в разиграване, да изнася топката, опита няколко пъти извежда ти подаване, опита дори удар в края на матча, при който топката се спрява в тяго и вече споменахме за тази ситуация, нападателя стреля. Така че, изключвайки него, Тони Недялков, Кирил Десподов, Спас Делев и Доминик Янков изневериха жестоко на отбора на Лудогорец вчера. Видя се, да речем, разликата между Десподов и Тек Петей в едни моменти, между Спас Делев и Рик Джонатан, между Каули и Доминик Янков. Сега той Недялков е капитан на отбора, продължава да му гласува доверие, но Недялков трябва да направи всичко възможно и да намери сили вътре в себе си, да си върне формата, в която беше, защото първо в защита много атаки стават през негото крило и второ в атака той е непродуктивен, за разлика от това, което правеше през последните 2-3 сезона преди това в Лудогорец, с асистенции, включваше се, отбелязваше голове и така нататък. Нищо от това в момента не се вижда в играта на Тони Недялков и пак, за съжаление, трябва да кажем, разликата между чуждестранните и българските футболисти се вижда. В този ред на мисли мислех и за мачовете на ЦСКА, този назон, който го взеха от Хаити или от Таити, откъде беше там. Този футболист в рамките на 2-3 мача вкара вече, има, ако не се лъжа на сметката си, 3 гола, един в Европа и два в FBET Лига. В същото време Калян Кръстев, който трябваше да е нападател на ЦСКА, докато бъде уреден на зони и така нататък, нямаше нито един гол, не успя нищо да направи в почти нищо и в контролите, включително и в официалните мача, където нямаше гол. Просто наистина българските играчи изостават страшно много чужди страните и който и каквото да се опитва да ми обяснява колко са класни, как били контузни, да се опитва да намери розовата, позитивната страна на нещата и така нататък, просто наистина българските играчи изостават безумно, безумно много от, за жалост, от чуждестранните футболисти, които взимаме, макар че те идват от Хаити, от Таити, от трета дивизия, от Зимбабве, от Конго, от пета дивизия на Франция, от трета на Германия или от втора Бундеслига, откъдето и да идват, тези футболисти просто са по-класни от нашите, за голямо съжаление го казвам, тактически, спортно-технически, физически, ако щете, по-добре подготвени, ментално и така нататък. Виждаме Лески, когато Мари Стоилов взе някои футболисти от долни дивизии, взе футболист от Тетър, от бразилските долни дивизии, отбора на Лески по какъв начин изглежда, какви мачове направи с Лудогорец в купата на България, в шампионата стигна до четвърто място, след като в един момент всички си питаха Лески няма ли да изпада през миналия сезон и да се бори за оцеляване, мачовете с Паук и така нататък, да не изброяваме всичко. Говорихме доста за Левски през последните няколко седмици и месеци, така че вижда се разликата ни в качеството наистина на българските и чуждестранните футболисти. Пак ще кажа, колкото и ниско да е нивото на чужденците, които взимаме, защото сега ние не взимаме дори футболисти от средно европейско ниво, ние си взимаме, както се казва, така, опитваме да вземе най-доброто от свободните агенти, да речем, и така нататък, каквото може да си позволят нашите отбори. Ботев, ЦСКА, Левски, отговорят така отборите с бюджети, отборите с амбиции, отборите, които играят в Европа, да добавим може би Локпоев тук и така нататък, да не изпусне някой Черно море. Така като цяло не искам да отварям, разбира се, нов фронт по тази тема, но вчерашния матч на Лудогорец беше доста така показателен, защото и някакси и Шимуджа така направи смените, че първо играха през първото поле повече чужденци, българите бяха Тони Недялков и Иван Йорданов, през второто поле вкара трима българи в състава, Десподов, Спас Делев и Доминик Янков, изкара Каули, Тек Пете и Рик Джонатан, и нещата просто се виждаха, се набиваха се на очи. Предполагам, че тези от вас, които са гледали матч или поне репортаж от матча, са видели кои бяха силните минути. В момента, в който заиграха Десполов и Спас Делев, Лудогорец почти последни 10-15 минути не създаде почти казвам нищо опасно пред вратата на Динамо Загреб. Шансовете за реванш според мен остават, но са минимални, там и атмосферата на Максимир ще бъде много тежка, така че труден матч предстои на Лудогорец. И към мачовете на Левски и ЦСКА, разбира се, трябва да дадем прогнози за тях. За мен, така прегледах статистиката на мачовете от миналия сезон, които са изиграли Сейнт Патрикс и Хамрун в Малта, честно казано прилични отбори за нивото на Малта и на Ирландия, мачове, отбори, които така са доста различни. Ирландците си играят типични ирландски футбол с така британски футболисти в редиците, абсолютно нормално. Мисля си, че ЦСКА не би трябвало да имат проблеми да решат матча още в домакинството си. Според мен ЦСКА ще бие с класическия резултат 3-0, още повече червените понабраха инерция в последните така два матча, вкараха съответно 4 и 5 гола на Македония, Георги Петров и Берое. Отборът на Сейнт Патрикс не ми се струва да е много, много по-класен от тези два отбора по никакъв начин, така че
моята прогноза е ЦСКА да спечели с 3 0. Червените влязоха в ритъм. Саша Илич понапипва състава. Новите попълнения вече започват да бележат, да се възвръща така формата на основните футболисти, на Георги Йомов, който беше контузен, на Юрген Матей, капитан на червените и така нататък. Така че мисля си, че червените не би трябвало да имат проблем, ако отбор на Сейнт Патрик се успее да измъкне някакъв по-положителен резултат, дали минимална загуба, да речем с 1 на 0 или 2 на 1 или нещо такова. За мен това ще бъде по-скоро чудо и изненада, чудовен успех за ирландците, отколкото нещо друго. Така че мисля си, че червените като абсолютен фаворит трябва да спечелят матча. Колкото до матча на Левски, сините гостуват в първия матч и честно казано, според мен няма да има никак лесно, но убеден съм, че Мари Стоилов е проучил съперника и ми се струва много трудно Левски да загуби този матч. Затова моята прогноза по-скоро тук е Х2, по-сигурна прогноза. Струват ми се фаворити сините. Все не ми се вярва, че този отбор на Хамрун, колкото и да е така отстранил Мура, в последствие така провери го с така някои чужденци в състава и всичко останало. С богат собственик, който очевидно инвестира в отбора, не ми се струва сериозно Левски да се забърка в някакви неприятности, да трябва да трепери за реванша, дали да обръща тогава матча на Георгия Спарухов и така нататък. Така че от тази гледна точка ми се струва, че Левски няма да загуби този матч. Ще вземе един, да речем, добър резултат. Може би Левски ще спечели с 1 на 0. Така ми се върти в главата. Не съм сигурен защо и как. В крайна сметка предполагам, че нито вие, аз си признавам, че не сме гледали матчове на този отбор. Гледах репортаж от матча им с Мура, където ако не се лъжи с Дуспи във втория матч са спечели. Аз гледах някакъв отрязък, ако не се лъжи от първия матч. Така че не мога да дам някаква конкретна оценка на това как ще играят играчите от малата, но предполагам, че на контратак ще опита да притеснат Левски, пък да видим. Мари Стоилов се изказва доста ласково, опита се да така свалил и футболистите си за отстъпили на земята да са и да не подценяват малтиците. Пак ще кажа, нямаме абсолютно никакво право българите да подценяваме който и да е отбор в следващите етапи, които предстоят и в тези, които минаха въобще. Излизайки в Европа, българските отбори трябва да знаят, че те са едни от най-слабите и така да тръгват с такова настроение. Разбира се, няма може да си имат футболното самочувствие на терена и в мачовете, но трябва да тръгнат за всеки един матч максимално концентрирани, независимо дали съперника от Англия, Сан Марино, Германия, Франция, Швейцария, тук от Балканите и така нататък съседи. Няма никакво значение. Напомням, че матча на ЦСКА е на Васил Левски, а не на стадион Българска армия, което според мен малко ще отнеме от атмосферата, която имаше, да речем, в матча с Македония Георги Петров, но съм сигурен, че феновете на ЦСКА ще си подкрепят отбора до край и червените няма да ги, така да се каже, да ги изложат, няма да ги оставят сърдити след края на матча. Убеден съм, че ЦСКА ще си спечели матча и предвиждам предкласиране за плейофите и на ЦСКА и на Левски още от сега, пък да видим вече, дано не ме опровергат по някакъв неприятен начин българските отбори. Пожелаваме им успех, пожелавам успехи на Лудогорец в реванша. Изтеглих вчера жребиите на и трите ни отбора в следващата фаза при класиране ЦСКА и Левски в плейофния кръг за Лига на конференциите и при класиране или отпадане на Лудогорец за четвърти кръг Шампионска лига или отиване на плейофа за Лига Европа. Знаят се съперниците, Лудогорец изтегли победители от двойката Бодю Глинт или Жалгирис, ако отстрани Динамо Загреб, ако отпадне, ще играе с загубили от тази двойка, така че според мен шансовете на Лудогорец да играе поне в Лига Европа са доста сериозни, пък да видим дали зелените ще успеят да го направят. Не ги отписвайте за реванша. Мисля си, че няма да е толкова лесно на Динамо да прескочи Лудогорец, пък разбира се да видим какво ще се случи след седмица. А колкото ЦСКА и Левски, за мен жребиите са сравнително приемливи. Разминаха се с най-тежките съперници в потоците си, но се разминаха така, може би с една идея по-леки съперници. Като цяло, общо взето, не беше това оптималния жреби, но доста приличен за двата ни отбора, така че да видим от тук нататък, разбира се, кой ще бъде съперник на сини и червени в следващия кръг. Пак ще кажа, те не са длъжни да не подценяват съперниците си и да направят всичко възможно утре вечер да българския футбол да има две победи и да е почти 100% сигурен, че ще има трима участника в плейофни кръгове за влизане в групите на Европа. Пък от тук нататък наистина успехи на трите ни отбора. Ще гледаме утре мачовете. В петък ще ги коментираме. В петък, освен мачовете на Левски ЦСКА, ще коментираме и стартиращата английска висша лига. Обещал съм това. Знам, че има много фенове на английския футбол в канала ни и сред нашите абонати, така че очаквайте епизода ни в петък. До тогава ви пожелавам много футболни емоции. Стискайте палци утре на българските отбори, задължително Левски и ЦСКА. И какво по-хубаво това на есен да гледаме в купон три български отбора в групите на
евротурнирите. Това според мен ще бъде страхотно за българския футбол. Казахме вече за проблемите му, споменахме ги в този епизод, така че такива неща би трябвало да са изключително положителни. Оставям ви, пожелавам ви успешен работен ден и до скоро, футболни фенове!